кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Пета година вече Йоана Иванова от село Яворница дели живота си между болничните стаи и домашното възстановяване, между надеждата и страха. Младото момиче, което вчера навърши 19 години, продължава да показва своята борбеност и желание за пълноценен живот, който обаче я поставя пред ново изпитание. Последните изследвания на Йоана в Турция отчитат отново злокачествени образования и всичко за нея започва от начало. За съжаление, миналата седмица на проведения преглед, който тя прави редовно през 3 месеца, получихме отново лоша новина, че тумор пак се е завърнал. Този път лошото е, че е на 3 места. Има на главата, гърдата и на таза. И се налага отново да се върнем от начало, както се казва, да стартираме пътя на лечението за пореден път, който ще стартира още утре. Тя не заминава за Турция. И започваме от начало. Показват лекарите в Турция, в клиниката, в която Йоана вече за пореден път вече 4-5 години, не знам колко точно. Ами за момент това, което те казаха, е, че се налага да се проведат два курса на лечение с химиотерапия и лъчетерапия, които се надяваме да бъдат успешни и да не се налага операция. Защото за момента казаха, че няма да се налага, но никога не се знае. Йоана, запазила ли е борбания си дух? Да, ние вече на това разчитаме и сме сигурни в крайния успех, защото знаем как силен характер е и за колко пъти вече се справи, той път ще се справи силно. Разбира се и с нашата подкрепа, но най-вече тя трябва да бъде силна, да вярва в себе си. Ние ще помагаме. Лечението е изключително скъпо. Има ли налични средства по сметката на Йоана от дарителските кампании? Ще бъдат ли нужни още или реално да се каже дали ще бъдат необходими още? Еми, знаем, че там всичко е свързано с пари. Без пари даже изобщо няма да те погледнат. И със сигурност, но още нямам информация точно за конкретна сума и какво точно ще предстои и изчакваме за в бъдеще. Но със сигурност. Но знаем, че хората са отзивчиви, особено в нашата община. Виждаме, че в момента стартират и други кампании, всичко е изключително успешно, хората помагат, така че не се съмнявам, че ще има подкрепа и за нея. Благодаря много. Вчера Йоана имаше и рожден ден, 19 годишна. Да, имаше едно тържество, което имах удоволствие да присъствам. Да е жива и здрава, аз това и желая и да вярва в себе си. Ние сме с нея. Ние се присъединяваме към този поздрав. Благодаря. Отново можем да подкрепим Йоана Иванова и нейното семейство. Да вдъхнем кураж, да помогнем за светлината, толкова чакана в живота на младото момиче от село Яворница. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.